Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и Ardes. А сега, приятно гледане! А, злато! Перото, перото е за тебе, перото е за тебе! Златото погубва хората, нали знаеш? Маза човек. Здравей, педо! Монстър, къде си? Ами... Не, паднах! Паднах! Не мога. Брат, това е най-лошото начало, което съм имал някога! Ти моли ли си добро начало, бе? Май не! А, човек, това е последен рун, сериозно ли? Аз първи умрях! Поне сега втория да го спечеля. Забелязваш ли, че и двете педота са българи? А защо аз не съм? Опа, ето го едното. Мале... То как се движи само... А! Здравей, брат! Ти ще бягаш, бе, душа. 100% няма педо тук. Има педо тук. Има педо тук! Къде аз си? Се махам. Аз се махам от тук, човек. Къде си ти? Хрупам си бомбонката и съм в канализацията. Хрупай си бомбонката. А, педото идва за нас. Качи се горе, окей. Време е да бягаме. Това там какво беше? А педо ли беше, бе? Монстър е! Да, педо беше, педо беше! Не отивай натам, не отивай натам! А на къде бе, брат? Чакай, давай напред сега, давай. Газ, къде си бе, човек? Ти къде си? Абе, къде изчезна, бе? Ами, не знам. А ти в дупката ли се завря? Не, аз съм на дървената къщичка вече. На коя дървена? А, идвам при тебе, стой. А, тук можеш на... Оп! Се, ела на листенцата. Там съм! На кое листо си? Мин, ти май си на другите. Чакай. А ти ли си? Това е бобката. Къде си ти? Аз съм най-отгоре на дървото. Как се качваше най-отгоре? Къде беше пътя за нагоре? Чакай. Стой сега. Ще се опитам да го направя това нещо. Въпросът е дали ще се получи. Оп! Направих го! Уууу! Това момиче къде е застанало? Само във въздуха буквално. Монстър, къде си? Опитвам се да се кача по-нагоре, ама не знам къде е пътя. Аз не мога да те видя тебе. Аз съм на някакво съвсем различно място. Е, лапи сме те къщи! Брат, излез на пътя. Аз виждам пътя, няма смисъл да излизам. И аз виждам пътя, аз съм на много високо в момента. Ние в момента сме на двете противоположни страни. И казваме на другия да отиде. Да се събравя. Чакай, виждаш ли двете кофи по средата? По средата двете кофи? А, да. Пред лилавата порта, нали? Да. Брат, стой, идвам при тебе. Така? Ти трябва да си от тази страна, може би? Ако не съм от твоите, значи съм... А, ето те! Ето те! Мале, къде си се заврял? А ти къде си? Аз не те виждам. Аз съм на по-високо. Поне бях. Чакай. Е, тук е по-скришно обаче, аз съм по-в... Да, ти си в храста, човек. Стой. А, чакай, ако се трансформирам в нещо супер... Не мога да взема за моя! Педото! Той няма да бъде за мен. Човек, идея. Каква идея? Трансформирах се в клечка, само да му се престоря, все едно съм част от... Брата, на мене ме спира нещо! Някаква невидима стена ме спира, постоянно. Как се качи там? Брат, нещо не разбирам. Чакай. Добре, чакай, силвам се. Стой! Не може. Слизам по тебе, какво кажа. Айде, на дървото съм. Педото! Бягай, брат. Брат, аз се наврях на някакво друго място. Педо, не ме виждай. Педо, не ме виждаш. Аз се телепортнал тук, ето така. В лабораторията съм. Излязъл. Педото е точно до мен, човек. Успех. Бягай! Да бъдем внимателни. Брат, аре бе! Поне да ми притрагане точно през мен! Човек, защо слязах да ти помагам да се качиш? Ти дори не знам къде си! Ама аз те видях! Ба ти си с този small size power up, аз не мога да видя къде си. Айде, поне ще оцелея до края. И между другото, аз бях на по-високо от теб. Не беше, видяхте къде си, аз бях много по-високо. Сега кой ли ще бъде педото? Адано аз. Адано съм аз.
Оу, нито един. Къде си, къде си, Васе? Отвън, ти къде си? Аз съм Стич. Аз съм Стик Менде, не Стич. Аз съм пред теб. А, здравей, Пич. Къде ще ходим, монстъре? Ела на самче. На самче, вот. А, айде да блокираме. Васе, влез. Да блокираме входа. Пързо, пързо. Аре бе, душа, махни се от тука. Разкари се, разкари се. Давай, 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 давай. Педото не играем между другото, така че внимавай, един от нас може да стане педо. Чакай, стой далеч, стой далеч! Нека видим. Той май ще ни пусне на друго място. Не знам. Добре, остана. Не сме ние. Васе, заклещих се! Васе, заклещих се! Яс! Ран! Дивана влезе в мен! Дивана вля... Човек! Помощ! Мръдни го това! Опитвам се. А, готов, готов. Чакай, дай да го изблъскаме. Човек, ей това трябва да сомна вратата! Ей това! Не можем. Можем! Но знам какво можем да направим. Може да влезем вътре, ако го... Ако един застане отзад... Ето виж, че го блъскаме! Монстре, ти го блъскаш! Ела бе! Стои! А това тук не можем ли да го отместим? Не. Не. Може всъщност. Съвсем леко се мести. Виж! О, брат, рип. Торо ми влезе толкова тежко, брат. Чакай малко! Той пичи преди беше педо! Защо? Офи е при мен, разбира се, брат. Ооо, педи, педи, сладко педи. Гони човек с кофа на главата. Абе, що не си свалиш тази кофа и да го удариш? В момента е чисто и можеш да дойдеш при нас, между другото. Аз не знам къде си. Аз съм в кухнята в момента. Да дойда ли? Идвам. Къде в кухнята? Ето ще ме видиш. Чакай. Ето те, видях те. Отвори се. Така, надолу ли си за ме? Надолу. Айде. Чай да сгаси фенера. Опана. Ела насам. Мале! Човек! Българите зад нас са цяла армия. Нищо, ще пребием педото. А така! Оп. Така. Ооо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 ! Пиячка за монстра! Това го помислих за педото. Идвай на тука. Идвам. То тук има друга врата, няма смисъл. Да, безмислено беше. Стой, че си правя експерименти, не знам на къде хора вече. Ела да ти покажа любимото ми място на този мап. Айде. Ела насам. Нещо за алкохол ли е? Така бутаме всичко, запушваме. Брат, това ако го запушим, ще бъде топ. Или ще умрем. Бутайте, българи, бутайте! Давай, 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 давай! О, бутаме! Та, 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 та! Ха! Прелес! О, дай другото! Чакай, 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 чакай! Ето така, ето така, ето така! Никой да не влиза, никой да не влиза! Не, заклещи се! Дай другото! Дай другото, брат! Давай, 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 давай! Не, Стичко се бори! Стич! Аз се махам от тука! Айде, аз. Човек! Това беше гениално! Ела да ти покажа едно друго място. Чакай, чакай, надолу какво има? Надолу няма нищо. Има една мида и това е. Има вход. Чакай. Ела да сам. Къде си? Виж. Педо, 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 внимавай, внимавай. Давай да се махам от тук, ела, ела. Бързо, бързо. Идвам, идвам, идвам. Отиде на там. Давай ние да излизам от тук. Човек. Нагоре, нагоре. Давам, така. Давам. Тази врата не се отваря? Чакай, само тази се отваря. Педото! Бягай, бягай, обръщи! Чакай, чакай, чакай! Знаеш кой, излизи, излизи! Ела насам, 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 монстър е, монстър е! След мен! А чакай, чакай, къде си, кой си ти? Брат, малкия Стич! Не бе, тебе горе заедно стоя! Бягай, бягай! Педо идва насам! Добре! Тръгна да гони другия! Айде бе, монстър е, качи се бе, бързо бе! Ма, защо? Не става, о боже, човек! Защото нямаш мускули! Ти си само кокали! Не съм играл G-Mod от супер едно време, чакай да си туда скин като хората тогава. Ева тук горе, скин като хората и стара камък. Опа! О, педи, педи! Няма да ме хванеш! Къде си, Васе? Зад теб. Аз съм ти до обувките сигурно висок. Кофа си сложи на главата в последния момент. Не кофа, прожектор. Опала, оцеляхме до края, йес! Перото е на свобода, внимавай. Ела след мен, монстър е, монстър е насам. Аз ще се скрия, няма да ме види, няма да ме види. Прати си, слон! И сляп човек ще те види. Той не играе между другото.
Идвам. Искам аз да съм педо, Просто ще съм обижа в него. Не, не му свети. Тръгна. Ела нагоре. Стой. Знам къде ще отидем. Ела на кумина. Точно. Перото, бягай за тебе! Защо зад мен? Добре, разкара се. Отказа се, брат, от мен, супер. Аз влизам в... Не, отивам зад кораба. Чакай, аз ще се кача на кораба. Чакай, брат, ще се смоля и ще се трансформирам в съвсем друго създание. Опана. Не, стига, бе! Днес нещо не ме бива в скоците. И мен, човек. Аз не мога да скоча на 2 метра от мен. Оп, добре, качих се тук. Как не мога да скача? Аз съм забрал как се играе тази игра. О, боже, брат! Ужас. Къде си, монстъре? А! Аз съм отсреща, виж на кораба къде подскачам. Как си там? Лесно. Кажи ми как, бързо. Ами, ето това отдолу. Кое отдолу? Чакай, то има дори по-готино местенце. Ето това тук. Паднах. Къде? Каква се? Как? Ела. Идвам. Виж ме. Заставаш на това, хора, сега ще учим монстъра. И от това скачаш на тази пръчка. И от тази пръчка скачаш на това. А, на пръчката, окей. Опана. Опана. И вече сме на най-високото. Перото, не отивай! Бягай! Не, рада, върни се! И от другата страна има педо! Не, има и от другата страна! Бе, гадни, мръсни гризни, са изчезвайте от тука! Идвам да ти помагам! Чакай, ще ги доведа към някакви други. Аз съм зад теб! Така, едното се отказа. Другото е зад теб все още. Виждам! Идвам да ти помогна. Абе, изчезни от мен! Монстър, аз съм по стълбата нагоре. Браво, прескочи го! Все още са по теб, бягай! Идвам. Нямам стамина, брат. Колко ти е? А, не знам, човек, нямам. Къде си? А, друг умрява. А, брат, няма да стане. Ами, лошо. Така, аз поне за сега съм жив. Ей, меченца, разкарайте се от тук. Ще ви изпържа за вечеринече. А, виж го това! Тези са приятели явно. 20 секунди до края на рунда. А не. Няма да ти дам да ме убиеш. Мечо пух, разкарай се от тука. Ха-ха-ха, няма да слезем. Гадина мръсна. Айде качи се, бе. Той не знае да се качи май. Опа, спечелихме. Мачкай. Я бързо под колата не... Знам къде да отида, няма да ме мериш никога. Няма да ти дам никакви жокери, нито нищо. Кой ще кажеш само да... Понеже трябва да мина пред тебе, да не гледаш къде хода. Аха, не ме интересува. Сега ще умреш. Айде бе, човек бе. Знаеш, че не искаш да ми причиняш лошо. Помислих, че това си ти, ама уви не си някакъв друг подгоних. Абе, как брат, да прескочи, бе? Брат, къде ми е моето място? Забравих го. О, намерих го. Не! Убих го. Така. Ласей, вече двама. Айде, още двама. Бум. Мале, толкова много хора убих. Къде ще ходиш, бе? Тик-так. Чакай, има хора, които не играят. Ям ги. О, Черньо. Мъртъв си. Кой е това там? Оня пич. Тик-така. Давай. Гони ги. О, здравей. Работа в екип. Какво ще трябва да очаквам, за да стигнеш при мен? Ами, не знам. Мале. Той как ме дразни. Няма да си измъкнеш! Айде, готов си! Убил съм 13 човека! Мале! Виждам, че са си в магазина, нали? Сата ме влезе в ресторанта. А, what? Как си толкова малко? Мале, мишка! Аре, бе, аз те прегазих! Сега обикаляш. Чакай! Ама, това е толкова малко нещо! Добре, умря! Брат, все едно някаква мравка преследвах. Мики Мао, здравей! Ласей, няма ли да влезеш някога в дълбините? Чакай.
Ей са, стой. Стой, че гоня тук едни приятелчета малки. Този падна. Оп, и аз по тебе. Айде, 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 айде. Асе, къде си? Млъкни. Брат, няма. Настигам го! Добре, умря. Още едно стичи. Ела, малчо. Ела. Искам да те схрускам. Съжалявам много, ама. Стамината ти свърши. До тука беше. Приключи. Вече 16 човека. Аз съм като тежък танк. Никога няма да ме намериш, как си тръгнал. Ами... Ти като се криш на тъпи места... Не са тъпи места, защо не ме намериш, значи не са приятел, тъпи. Съжалявам. Момиче, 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 момиче. Вие сте репедата и още никой не се е доближил дори до мен. Чакай, чакай, тази ме измами! Айде, Дарт Вейдър, умря! Ако слезеш малко по-надолу, може да намериш нещо. Ти ме лъжеш, са. Знам, че си някъде горе. Не, не те лъжа. Не съм горе. Оп, този умря. Айде и след този. Уа! Изплаших ли те? Малек! Ела тук, ела тук. Не сега слизам, стой. Аре бе, човек. Имаш 30 секунди. Добре, умря. 30 секунди слизам надолу. Да бе, слизаш, нали ти видях, че влезе в зеления контейнер. Стой, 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 това не съм аз. Слизам надолу. Хора, нямах време да сляза надолу. Реално бих всички горе. Брачи, ти кажеш, че има сигурно 10 човека отдолу. А! Добре, един вече го посрещнах. Въпросът е къде са? Има един стич отдолу. Той е близо до мен. Тук няма никой. И тук няма никой. Мишки такива, къде се криете? 16 ами, не секунди. Не съм те виждал. Съм те виждал още. Оба, ето има... те. Бягай. Твърде много места. Бягай, скри се. Мале, картата е огромна! Не! Нямаше как. Все пак успях да убия цели 21 човека. Въсе бях точно в следващата стая, която ти... Ако не беше взвил стая, ще можеш и да ме намериш. Е, нямаше как. Колко време не бях убивал хора. Мисля, че се справих много добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!